Ясен, умри, бе. И какво са хора, аз съм Проб, a.k.a. Христо Games BG и тук с мен е Тони. Мале? Какво? Нищо. Къде си? Долу при рейсчето там, това те. Тира. Чакай ма. Чай да такива. Take money. Арде, че не Не, някой. просто въй натиснах То сме само аз и ти още един. Аре да намерим другия, ако е някъде го убиеме. Той е на спална този бъзин. Мая фака. Аре къде е свечейка? Зад тира, бе, паси. Тя не се върви чак зад тира. Не, аз ще снимам с някоя друга програма, че... Аре приеми ме. Секунда, че ме гони един моб. Няма да зад тира. Зад тира си. Друг път. Гледай, минимализирах си Майнкрафт. Ей, много бързаш, чакай малко. Моля те. What the fuck, че ми прие... Аре, стай. Сега, кой бърза? Аз отивам... Не знам, отивам да се бия. Аз отивам и аз не знам. Take money. Искаш да направим PvP с кит, обикновен, и да си връщаме айтемите в бъдинция пак. Окей, без това Не, човек, не искам, имам 2 лева. Аре, на върха на крилото, знаеш колко ще е яко. Аре, напред го снимам клипа, моля се. Не ми си играе баса PvP, бе, човек. Виж, чакай! На 2 ченка съм, скоро ще спра, виждам. Па той аз съм на 2 чънка, пак какво? Крипър, ти си мой. Ти си мой. Минах точно до експлозията, тъпо ли ти? Чай да напиша кит, че нямам никакъв. Чек, няма съм на 2 ченка, то нищо не се за 2 ченка, е. Можеш да намериш гъза да го сбършиш. Айде, виж, че сега кръстата на разбития самолет. Кучета. Не, защо тръгнах към тях? 3 са. Явно ще сменям програмата, с която снимам. Защото това е мазно копеле. Май сега спряха васта по-добре. Малко по-малко лайли сега спряха васта. Нали? Да. Защото докато не записвам, че их не ми лаги хич, не, ще рапана от самолета. Симулета. Ти знаеш, че с такова, като натиснеш контрол, може да спринтваш по-бързо. Да. Що ще? В смисъл, казвам ти, че това малко те прецаква, като натиснеш контрол и спринтваш по-бързо. И имаш такова. Имаш... Да, затова угасих. Тоест, спуснах си това. Както и не. И имаш такова. Като натиснеш контрол да спринтваш по-бързо. И имаш... Как се казваш, бе? Optifine. Ти не, бе. Ако имаш Optifine. Майко! Да, това малко. Това малко те процапва. Братле, какво става? Тия скелети са станали бати машините, бе, човек. Да спускам ли ти час пака? Не. Take money. Вие са с 5 зомбита в момента. Бум! Къде си? Един крипър ме гръмна. И вече ме остана там. И добре, че сме само 3, защото знам къде съм. Май си падна от височко. Не, крипър ме гръмна, затова така пише. Да, те хвърли на 200 км височина и падна от високо, нали? Не, гръмна ме на място. Ето пише, че си умрял от височина. Отпадане от света. Да. Вещица и човек, аз ръмвам, без да я бия. Мри, ма, кучко с ръка ще убия. Diamond панталони. Няма, нали? Не, имаме.
Аз тук що минах и нямаше. На всеки плеер е различно. Take money. 4 паяка е, пах ти буклуците, човек. Мазърпака с 4 паяка. За кое да си го заменя? То всичкото ми е яко ще е. Аре ще махна, може би. Кое си струва повече? Diamond панталони, които мога да намеря по всяко време, или Golden нагръдник, който може да се схъби за много малко време, ама е Protection 2. Нагръдник. Тогава. Добре, значи, щом така казваш. Значи, бе, бах ти, зомбито умряло е. Тогава панталони или Instant Damage 2. Instant Damage. Да го оставям или да го махам? Остави го. Добре, и без той мога да ги намеря по всяко време. Човек, реши си сам, каквото искаш. Да, реших се. Давай, Джерсайо. Бам, убих зомбито. Бам, велик си. Къде си? Какво е? Отваряш ли ми се, бе? Не. Ще да ме стреляш ли, бе? Пази се да оцеля паяка, бе, бегай. Където с паяка? Бой и толкова далеч, бе. Високи файна ли са? Не, само на 1.8.3 имам Optifine. Как го виждаш тогава? Виждам го как свети. Тъй аз ги виждам, много малко ги виждам. Take money. 2 вещици. Къде? Отровен съм, край. Ще ми вземе всичката... Няма, бе, до половин. Бягай оттам, бягай, аз ще ги убия. Бягай. Бегам. Изчезвай, бързо. На изтребител. Изтребител. Много са бързи, бе. Колко е? Бягай, аз ще прикривам. Ой, мене също. Мене също. Умря ли? Не. Оставя на 3 сърца, необичайно за отрова, но добре. Оцели ме и мене с отрова. Буклука. Убих я. Баклюк. Баши баклюк. Къде си? 22 секунди, не ме пипай. Няма пипай. Само ще ударя. Половин сърце. Майко, 11. Няма да умреш спокой. То спира на половинта. Знам, ама един път да ме удари нещо и едно зомби идва. Къде си? Шгон се, айде влизаме в изтребителя. Аз съм в изтребителя. Чакай да се режна, човек. Окей. Ти ми вика, бе. Кой ти вика, бе? Базикам. Аз ти викам, що? Аре, тук трябва да има интерчест някъде, бе. Да, тук при мене. В изтребителя още имаше интерчест, бе. Фак, сърце и половина. Фак, Паяк, край. Или му хапва и съм мъртъв, или се качвам и оцелевам. Или да виждам и ти хелпвам. Само да стигна до тебе. Чакай, ни аж! Умри, бе! Ти него ли ще биеш, бе? Благодаря за експит. Открадна ми плътта, не. Карай, ще го върна. Не, бе, жми ги, аз имам. Ти си го... Ей, Enter Money. Къде? Ми се регенерира кръвта и отиваме и ги биеме. Enter Money! И здравейте, отново сме тук. Пах ти мършата, човек. И отново сме тук. С Бер Грилс. И Грилс Бер, неговия помощник. И хванахме една Ender Pearl. Сега ще я хвърлим по Грилс Бер. Грилс Бер! 3 сърца съм. Чакай, Грилс Бер! Гони ма паяк. И ми лагва, не. Вътре. И Грилс Бер! И Бер Грилс убиха първата сплячка. Сега се чуват под водата. Спейс натисни, що ще умреш. Какво без? Вземи си въздух, що ще умреш след малко. Аз съм седил. Аз се взимам постоянно. Какво? Защо умирам? Защо? Кой ме удря? Ама га, аз си бях взел въздух, бе. Казах ти не мога да помня.